Днес си нарисувах мандала с намерение за благоденствие. Самата дума благоденствие идва от две стари български думи – благо и денствие. Благо – добро, добрина, благословия. Денствие – остаряла форма, свързана с действие или състояние. Благоденствие буквално означава добрина, хармония и спокойствие. Когато рисуваш мандала с намерение за благоденствие, ти вграждаш в нея вибрация на мир, баланс и изобилие. Създаваш поле, което резонира с други. Мандалата става енергийно огледало, което излъчва покой. Когато казваш или мислиш благоденствие, вибрацията й се отразява в клетките. Тялото се отпуска, умът спира да търси, душата започва да свети отвътре. Благоденствие не е просто липса на страдание или наличие на материално удобство. То е вътрешно подредена хармония, състояние, в което душата се чувства на мястото си, независимо от външните условия. Благоденствието е течение на благост през живота. То е енергия, движение, поток, който се разгръща, когато сме в съзвучие със себе си.